Аз съм Янко Асенов Кривоносов, председател съм на управителен съвет на Фондация Бъдеще Ракитово. В началото идеята ни беше да подпомагаме дечица и семейства в сферата на образованието. Дълги години се лутахме дали това е правилният път. Смятахме, че една от причините, за което сме ние на този хал, е, че имаме ниско образователно ниво, не може да се котираме на трудовия пазар. Работехме и други програми, социални, образователни, помагахме на хората дори с подобряване на жилищната политика, до момента, в който се срещнахме с колегите от земята източник на доходи и много ни хареса техния подход, защото там има един интегриран подход и ние вече не си спомням, 8-9 години работим заедно. Подходът ни харесва в това отношение, че прилагат и има социален елемент, има образователен елемент, има и трудови доходи. Подходът им е много хубав, защото освен, че помагат на семейството, грижат се за семейството, стимулират и тези хора и насърчават младите хора да продължат образованието си. Най-вече се помагат на такива семейства, които приемат това като добър подход. Благодаря на колегите от земята източник на доходи, ние в Ракитово имаме няколко инициативи. Една от инициативите, с които ние всички инициативи се гордеем, но една от които са един от най-добрите, това е, че закупихме терен на едно младо момче, което се занимава с животновъдство. Терена е много хубав. Той стартира с около 40 овце, в момента има 160 овце, закупил си и други животни и непрекъснато расте в бизнеса си. Казвам се Асен Борисов от Ракитово. Почнах с животновъдство, у дома развивах животни. Излезе подпочвена вода, умреха ми 5-16 овце тогава и с Фондация Бъдеще Янко Кривоносов решихме да купим тук едно парцелче на местност Герушка. Купихме този парцел, разширихме бизнеса, тръгна добре и когато тръгнах от нас, имах 39 овце, а сега имам 160 бройки. Добре ги развих, добре гледана стока, от ягнета си ги изгледах. Направих тук сеновалче за сеното, да си прибирам сената. Оборчето направих. Сега искам още 25 метра да отпусна на 14 широко, за да може да ми се сбере стоката и да се храни на чисто и да спи на чисто. Има и неземеделски инициативи. Примерно имаме един от хубавите магазини на Ракитово и в квартала и прави много хубав оборот, защото човек е намерил много точен подход. Тоест пресна стока, евтина стока, намира начин как да скъси дистанцията между него и хората и непрекъснато има клиенти. Той също имаше малко капитал, беше се върнал от чужбина, направи си сградния фонд и ние успяхме да го насърчим, че това е пътя, да разшири своята представа за търговията и да не си скарва хляба чрез търговия. Казвам се Асен Димитров Кацаров от град Ракитово. Това е моята съпруга, Зорка Кацарова. Имаме две прекрасни деца, момче и момиче. Нашата мечта беше да си правим магазин. Бяхме 10 години в Гърция и каквото си спестихме, дойдохме тук и се направихме магазин. Сградата си е лично нашата. Недостиг на пари. Господин Кривоносов ни помогна за витрините. Стилажи, фризери. Благодарим много на господин Кривоносов, че ни подкрепа най-много той. И на фондацията. И на фондацията на всички. И за бъдеще има още една сграда, но все още не знам. Ще мислим. Следващ такава инициатива ми за бързи закуски. Младо семейство, където момчето беше изкарал един курс, не си спомням точно какво беше курса, но свързано пак с търговия. И в момента те също са много успяващ бизнес. Идеята ни беше да си направим всички тук да работим.
с цялото семейство. Направихме си магазинчето. Янко Кривоносов ни помогна с уредите и много добре потребна. За сега всичко ни го носят производители, като за хамбургери, пици, паници, а искаме да си ги произведем ние. Снахата карала курсове 3 месеца, сина също. За готвач, за хамбургери, за такива работи. И затова цялото семейство ще се работим тук. Имаме много хубави инициативи пак за земя, където идеята да направим склад за търговия на едро, за земеделска продукция, т.е. плодове, зеленчуци и така нататък, да може да се разпределя тук за ракито, защото наистина покупателната способност на нашите хора е доста голяма. Идеята ми беше да направим нещо като склад за внос на зеленчуци и плодове, за да има място, където се държи стоката. Как ми помогна Янко, той ме запозна с програмата, която реализира съвместно с Фондация Земята и източник на доходи. Дойдоха представители от Земята и източник на доходи, говорихме и така бях одобрена по тази инициатива. Много важно за нас е това, че партньорските ни взаимоотношения с другите колеги от мрежата, която създадохме, е това, че ние черпим взаимно опит един от друг. Има взаимопомощ. Има нещо, което ни обединява. И това е каузата да помогнем на колкото се може по-голяма част от немалката общност в България.